Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Както вече знаете, поредицата официално се завърна и вече ще има по-често TikTok реакции. Така че ако желаете да гледате следващият епизод възможно най-скоро, щупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега да видим какво ще открием днес. Ти се ебаваш, сериозно ли започваме с това? За бога, какво се случва тук, бе? Представете си той нещо и вие на предния ден сте пили на куче и излизате в стълбището на блока и виждате това нещо. Направо не знам. Ай, шибек, не те ли е срам върху леглото да си фъргаш университетски обувки? бе? Къде се намираш ти? Айде бягай от тук, ама стема малко сморен бях, хвърлих, седнах да почивам. Айде. Отко си Хвърли изморен? нещо. От гледан на тик-так по цял ден? Ай, ще и майката. Бягай от тук, ама карабата. Аз ако няма правя тъс къща, никой няма да я прави. Ехехехе. Мъртъл. Какво прави? Олили! А тя е с слушалките. Ей, сега ще стане лошо. Джиджи, биджи. Джиджи, биджи, много ясно. Кога? Айде след малко на нашата място. Ще ме обичаш ли? Ао, как ще те обичам, ако знаеш. Ще те обичам, също както Кремир ще обича О, не! котката. Ще те обичам, също както мимуната обича ласачеши. Ще те обичам. Ти кой ще обичаш, бе? Ей, сега го загази. О, ти пак как чу? Нали имаш тапи на ушти? Тапа имаш на мозъка ти. Това са специални отворени слушалки Huawei Free Clip 2. С тях и какът совка слушам и твоите глупости чувам. Аха. А сега много отворена ли стана, като са отворени слушалките? Олели! Махай си ме! Мечо замина! Ай, Опукаха го от бой. Айде, няма цял ден да се разпавам с тебе. Айде, Той е вързал. ерекции. От тия малките кученца. Оф, Има да си почака. Рекси Джуниор. Трябваше да го пусне в кучешкия парк. Рекси Джуниор се обърна накрая. Миличкото. Оф, баща ти във филм на ужасите. Тате, може ли моя въображаем приятел Гошо да яде? Пак ли Гошо? Ами, за него няма ядене днес. Охо. Тате, отивай да вземеш и за него! Добре, отивам и чакай, матко. Добре. Дали ще се върне? Хайде, Гоше, да играем. Къде ми е куфъра? Съсипай се. Тати! Гошо пита, за къде го стягаш този куфър? Ами, отивам на почивка. Така ли? Без нас? А? Ами, не съм ви взел билет за тебе, Гошо. Ще върна в другия ми живот. Айде! Тати, не заключвай! Не заключвай вратата! Не мога повече! Майка му заради той гушна букета! Умори жена ми! Тати! Ти какво правиш тук? С Гошо те обичаме. Не тръгвай никъде. Абе, оставете ме на мира! Бягай от пътя! Трябва Леле, да леле, живеем леле, без леле. нас. Няма да се махнем. Добре? Щом се налага? Газ! Тати, не дей! Къде Май, изгази отиде Гошко. Тати, тук сме. Ей, няма отървани от вас! Защо искаш да ни блъснеш? Гошо ти е сърдит. О-о. Абе, сине, не видя ли? Спирачката отказа. Искаш ли дъвка? Ще мириш устата. Мерси, тати, много. И сега? Аха! Кота по лапи. Вътре отрова имаш. Поне най-накрая се отървах от него. Айде! Накрая сгъна и той. Спечели битката, но загуби войната. Доста правилно описание. Олеле! Олеле! Какво му стана на той Рекси, бе? Дядото искаше да направи един танц и направо бангаранга. Ужас! Клас, Играете знаете кахут какви в са училище. правилата? Първо място изкарва 6, второ място изкарва 5 и трето място изкарва плюс. Може вече да влизате в играта. Кой от вас се е кръстил
топки с майонеза на крокодил. Ясно, то нямаше кой друг, добре. Да. Лайна с стафиди. Моля ви се, клас, бъдете малко по-сериозни. Добри имена. Клас, моля ви се, използвайте вашите имена, за да мога да разпозная кой е. Ако видя още Те едно искат оценки. неадекватно име, няма да получите оценка. Дали наистина Санимира някой го Николова, прави това добре, с клас, кахута в кой по Даскал? дяволите написа името на жената, с която мъжа ми изневери? Вие го смятате това за забавно ли? Аз този брак съм го градяла 15 години. 1, 2, 3... Тази получи нервна криза. Багажа събери и от тук ти си тръгни. Охо. Минус една учителка. Клас стигна до заключението, че просто няма да има кахут! Това е! Няма кахут! Часът Край. свърши! Добре, клас, знаете Колко какви са... хубаво за учениците, сигурно. Песента на Дара, Бангаранга. Вие журналисти ли сте? Да. С паразити не говорим, бе. Ама песента хареса ли ви? Въобще не слушам. Аз такива работи не слушам такава песен. Що не ви хареса? Защото така. Цумба-лумба, тумба-лумба. Малко и като баба Ванга, по-добре беше това. Бангаранга, Бангаранга. Yeah, from Eurovision. We do. Do you like the song? Говориш на английски. Чужденците ни подкрепят, Или а български ще българите питам, не. За Бангаранга харесваш ли? Не разбирам, госпожо. От Евровизия песента. Разбираш Ама ли? Евровизия Не е спечели. вярно, няма значение. Трябва да са на... Те не са българска музика. За първи път докарваме Евровизия. Тук в България това не се е случвало никога. Аха. За първи път. До година ще домакинстваме Евровизия. Моля? Добре. Сега дано тук Супер! да не се изложат с организацията, защото знаете, че в България организацията винаги куца много. Това вече замина. С тази година и такава голяма зала ние не мисля, че имаме. Не смятам, че имаме финансите да организираме такъв конкурс. Ти чуваш ма какво ти говоря? Те нямат опит, защото трябва да имаш нещо, трябва да имаш опит. А ти като нямаш опит не можеш да го направиш. Разбираш ли ма кой искам да кажа? Ама... И да върна той предаване хит -1, това е много хубаво предаване. Ай, чао. Това накрая направо изкърти. Без паника. No. Да видим как да оцелем от такова. Потапяме се още надолу. Има рибар, който е на път да хване рибка. Ние я хващаме. Захапва. Изкарва ни. Я да видим. Опа! И вече сме сейф. Хвърляме го него и... Но паник. Колегата замина. No. Много добър туториал. Бети, Франция ли Коста, спечели Бети? световното? Не! Бети, Много правилно. Франция ли... То 5 неща, които трябва да направите тази година. Номер 1. Секс. Номер 5 2. неща, които трябва да направите тази година. Номер 1. Това ли беше само? Най-лайквания коментар е: брат, пробвах. Май не е станало. После страх ме. Олеле! Алекс Иванов! Не ми харесва неговия коментар. На цигански бега и от тук ще те ударя 1-2 шамара. Я да чуем. Нашка търка чалва в тех до и палме. Ко? Палма де Майорка? Качала в тех до и палме. Палме. Палме? Палма е шамар. Палма е шамар, Добре. палме, шамари. Ама той и ръката ни се казва палма. В смисъл това. От тук до тук как се казва? Палма. Не е палма. А какво е? Антаки Иде, че палма. знам де. Дай си ръката. Не. Антако вас. Антако вас. Това е ръка, вас. Ама това дуанта се казва палма. Дуанта е палма. Ръка е вас. Май Ръка е забравиха. цялата ръка е вас. Ох, не знам. Как е на цигански? Много палми, много чудо. Като много от вас ми Искаме да ги писаха видим. да направя видео с токчета на мама, реших да го направя. Ето и мама, която ги доправя, тъй като накарах да ги извадим заедно. Аз не съм ги носила никога. Да. What the Това е fuck? да имаш толкова много обувки. Ето тези обувки са и на 2 години. Това видео е прекалено дълго, за да го изгледам. Но... Damn! Мислих си, че аз имам доста чифтова обувки. О, брат, жив имаш ли инвентар. химикал? Какво друго може да излезе от тази коса? Мерси. О, брат, имаш ли нещо за пиене? Не! What the fuck? Оф, нещо ми скърца стола, искам да го сменя маняк. Тук вече прекалихте. Брат, имаш ли химикал? О, бебето е заспало! Много яки дрънкулки са му сложили. Това е споделено само 20 милиона пъти.
на 20 милиона човека, които очевидно пият корона. Какво става тук? Фейл. Това как заболя. Мале. Какво стана тук? Последно като нинджа направо. Вижи, това си изтърка лицето. Тук го удари на нерв. Здрасти, здрасти. Мадре мия. Ауч. Брото се попари сам с вода. Какво пръскат, бе? Сериозно ли оплю така детето? Лоу! Бангаранга! Замина главата. Сега ще се хвърли с мрежата само герите. Добре, поне че не се заплете. Че щеше да е фатално. Продавам чихуахуа. Който не разбира от бизнес, да не се меси. Който не познава кучетата. Аз имам интерес. Продавам Номер може ли? Понеже изобщо не слушате и двамата, ти си мога да става без чорапи, не мога да се видиш чорапи от теб. Загазили се го. Ти също правиш мизерия, ма се криш зад брат ти. Си отидете затворени къде? Стаята. Марш стаята бързо. Марш! Хайде ти. Там. Не там. Стаята ти. Зазо, заповядай. Хапни малко, че ще седиш тук дълго. Заповядай. Седни. Сега, инструкции. Ти без да ревеш, защото си женчо, а ти без да лаеш. Като се научите да слушате да не ядете, да не правите мизерийки, тогава ще бъдете в кола, когато ние сме навънка. Как им се скара? Чувате ли го как вие? Олеле! И разбира се, напук на всичко, единия лай, другия вика чакал. Ужас. Сега ще им се скара и за това сигурно. Кой рева до сега? Ревлювци! Къде сте, ревлювци? Драма Куин! Що ревахте, бе? Ти ревеш, той лай. Нито човек да ва остави на тераса, нито да ва остави вътре. В един случай ще изгледате нещо, в другия случай ще видите като чакали. Хайде! Марш! Маняци! Много ме кеви как ги нарече обаче братчета. Това едното изобщо не е осиновено. Здравей. Какво става? Как си? Добре съм ти, как си? Добре съм и аз. На колко години си? Тук ще има май нещо шокиращо. Според теб на колко съм? Примерно, на колко години да си? На... Не знам, наистина. 13. Став физиономия на 16 сигурно. Колко? 16. Много даде. Минус 3 години. Оцелих! Бах ти филма. Здравей. Левака се шокира. Петивка, бейбе, всички слушаме чалга. Викам да слушам чалга. Пие 2 водки, пусни ми разиш. За тези, на които водката не им влияе, днес ще избера чалга песен и ще я преобразя в коренно различен стил. И това ще е Как ти стои на Преслава. Тази песен не знам дали дори технически се води чалга. Преслава ги умее тия неща. Ще избера и един световен изпълнител, в чийто стил ще преобразим Преслава. И това ще е Ед Ширан. Майко бързах малко с оптимизма. Нека да започваме. Ед Ширан изглежда като аверът, който се иска да викаш момичета, но когато дойдат се затваря на терасата. Прилича на лото с фастъци. Въпреки това е гениален артист. При него всичко е нежно, все едно някой ти шепне в ухото. Ти си Миндил. Имаме нежна китара. Нежен синтезатор. Нежен кик. Добре. Ете и може би най-пускания изпълнител по сватби след диджей Дамян. Затова ще добавя малко по-сватбено звучене. Я да чуем сега. Аромат на мен, как ти стои, топлина от мен, как ти стои, любовта от мен, как ти стои, само погледни. Абе, доста добре. Тип жена и размер на любовта. Никога не ме е разочаровал. Ти стои, ще
ще ме вземеш ли, кажи. 10 от 10. Много яко. Разликата между хората в лудницата и нас е, че ние сме навън. What the fuck, колко хора има на плажа? Ма ще извадят. Не! Ако ми се случи на плажа и го видя, не знам. Въй. Боже господи. Най-горният коментар. In public server. Да. То близнаци. И на бащата приличат и двете. Тия близнета пият по 2 литра водка с 500 мл Кока-Кола. Damn! Аз мисля, че видяхме достатъчно за днес. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да пръсте лайк бутона, да се абонирате и да коментирате. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до утре!